Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с мен Николай Тончев и с студио Нитон. За пореден път мой гост е дълбоко уважаван от мен, полковник Йордан Костадинов. Господин полковник, добре дошли! Истинско щастие за мен е да бъда пак с вас, пак да си защото тук говорим е нещо невероятно при вас. И да разкриваме истини от българската история. Как бяхте казали в едно предишно предаване, че който владее миналото владее миналото. настоящето. Владе То, настоящето. което настоящето, владее бъдещето. Да. Говорихме си за един така не е много е лош момент от историята на по-съвременната история на България. И решихме да заглавим предаването колко струват 150 000 български войника. Да. Една много страшна, срамна и невероятна история от нашата славна история на България. Страница, която ние никога не искаме да се повтаря. Защото това са 150 хиляди български синове, които в продължение на 4 години мрът и воюват по фронтовете на Първата световна война. И когато в края на войната се задава поражението ни, поредното ни поражение, тези хора са харизани курбан от нашия държавен глава цар Фердинанд. Разкажете малко повече. Как точно се случва? Август месец 1918 година се случва нещо невероятно в световната история. Нещо, което не може и до сега нормалният разум да го разбере. Цял български пехотен полк, това е 27-ми пехотен Чепински полк, личният състав е някъде първоначално 2200 души започва войната. Той търпи доста сериозни загуби, ранени в болници, но към тази дата той е състава си някъде около 1700 човека. Личен състав, говоря за август 2018 година, когато 1918. Да, 1918. Той е изведен от района на Дойран и прехвърлен. Тогава стават големи трансформации на фронта, избухват войнишките бунтове и така нататък. Този полк с заповед на Фердинанд е осъден на смърт. Има ли друга такава Няма аналог. Стучка, друг аналог? Няма. Когато съобщават на цар Фердинанд в София, той подивява. Просто не може да си намери място. И издават тази с нищо, тя не се връзва нито с конституция, нито с нормативна уредба по тогавашното време в нашата държава, с нищо. Но има, съществува такава заповед, на която той пише: целият полк осъждам на смърт. Личният състав, знамето да бъде, нали, снето, отнето и унищожено, когато на един полк се отнеме знамето, вие знаете, той престава да съществува. И обратно, може полка да го няма, щом стои знамето, значи полка съществува. Да. Но тогава започват да се изпълняват смъртните наказания. Смъртните наказания се изпълняват, като първо са осъдени, нали, първо организаторите на бунта. Организатор на бунта е фелдфебел Сотир Димитров Сотиров. Само да ви върна, не казахме защо Фердинанд осъжда цял полк на смърт. Защото те отказват да изпълнят заповедта да гладуват. Глад, глад. Даже съм чел писма на войници, тъй като имах честа да служа като войник в Пазарджик. Това е полкът разквартирован в Пазарджик, 27-ми пехотен Чепенски полк. В района даже конюшните на този полк бяха преоборудвани и ние там, това ни беше столовата на полк. И често пъти аз всяка вечер старшината, когато четеше имената за вечерна проверка, започваше с патрона на нашата батарея. И той започваше така: батарея мирно, слушай имената за вечерна проверка. Първото име, което четеше, беше Сотир Димитров Сотиров. След това първи командира на първи разчет, младши сержант, седев и канана. Но първият беше Сотир. И аз от строя бях задължен. Почвам. Роден, еди коя си дата там, в град Пазарджик, така, така, така. И загинал през еди какво си време. Кога, къде, какъв е този човек, не знаех. Да.
Даже и в званието не знаех. После разбрах, че това е Фетфебел, който е ръководител на бунта, един учител по призвание и по... Той е мобилизиран да участва в войната. Загинал е само на 28 години този човек, разстрелян от нашите. Но това е първите 17 човека са били разстреляни от полка, преди всичко организаторите на бунта, те са били десетина човека, 10 или 11 мисля, че бяха, след което започват командира на първо дружина разстрелян, командира на полка не го разстрелян. И така нататък. Този процес на разстрелянето започва поетапно разстрелване на полка. Няма игра. Има царска заповед, започва да се изпълнява заповедта. Спира някъде към това, защото започва, това се разпространява и с другите полкове, започва брожение, започва някаква степен на солидарност, прояви на солидарност, даже бунтове, и тогава докладват на царя, този процес е спрян. Но че полка е осъден на смърт, такова уникално явление го има. Кое провокира тази жестокост във Фердинанд? Ами аз мисля, че ако ние прочетеме заветите на Фердинанд към неговия син, какво писмо му оставя той? Само месец и половина след като абдикира от властта и е принуден да премине в емиграция, ние ще разберем какво неистовата омраза към българския народ. Неистовата омраза. Просто той, когато идва тук с поръчението на императора Франц Йосиф, тъй като той, нашият цар на България, посещавайки Виена, коленичи пред Франц Йосиф и му целува ръка и казва: ваш поданник Фердинанд Сакси-Кобург-Гот. Без цар, без и така нататък. Унижението, това е унижението. Този същия наш цар, който обявява независимостта, който ние величаем и така нататък, пред неговият демиург, създател, Франц Йосиф, император на Австро-Унгарската империя, той целува ръка, нашия цар целува ръка на императора и казва: ваш покорен слуга. Имахте предвид това писмо, което в предварителен разговор цитирахте от Централния държавен исторически архив в София. Да, да, да. Бихте ли го зачели? Ами с удоволствие да покажем на нашите зрители какво представлява човека, който е ръководил 32 години нашата славна майчица България. Ето го това. Той се обръща към сина със следното съвети към сина. Ти трябва да държиш мишката на цензурата и колоните на вестниците, които да изтъкват ежедневно твоето превъзходство и да подбират фотографически снимки и епизоди, които да те представят в внушителна външност и царско достоинство. Разпореди дори до най-затънтените паланки да се величае само твоята особа и да ти се приписват божествени качества. Ти трябва да разделиш народа на две категории. Неравни по численост, но еднакви по важност. Първата категория е съставена от хора, които са подчинени на същата фикция като теб, че работят уж да осигуряват щастието на всички. Некадърните да изкарват прехраната си, иначе тези хора са навикнали да взимат голем пай от хлеба, който иначе печели целият народ. Втората категория са тези, които с ума и ръцете си създават богатствата и разкоша. Тя е торът на държавната нива. Видите ли той как определя българския народ? Торът на държавната нива. За да е охолно на по-малкото, трябва да страдат по-многото. Трябва да бъдеш в добри отношения с хората от първата категория. Вземай за там младежи из народа, поотракани, но мързеливи, да работят и ги настанявай на държавната трапеза. Техните бащи и роднини, облагодетелствани чрез
произволите на администрацията ще бъдат твоя най-здрав щит. Народът величае винаги най-долните хора. Хайдуците, развратниците, престъпниците, лъжците, изнудвачите. На такива поверява той своята съдба. Помагай на тях да се обогатят така, ще успееш да уредиш и твоите частни работи. Позволи на гешефтарите и вагабонтите да бъркат в държавната хазна и чрез спекулации на гърба на народа да се обогатят. Така те ще се превърнат в твои доверени кучета, които ще лаят срещу всекиго, но не и против тебе. А българският народ е крава, която трябва да се дои до изтощение. Колкото ниско пада в материално и нравствено отношение един народ, толкова по-сигурен е неговият водач. Ето това е, уважаеми господин Тончев, отношението на нашия цар, който сега една група интелектуалци води борба да върнем неговите тленни останки и да ги погребем, тъй като те още не са погребани, стоят в ритуалната зала на градчето Кобург, там в градското гробище, и чакат да бъдат по неговото завещание погребани в Търново. На българска земя. Това е неговия завет. Кажете, българският народ да. Е крава. Българският народ е крава, която трябва да се дои до изнемощяване. Ето как нашият народ вижда нашият водач. Един от строителите на съвременна България. И вие задавате тук въпроса. Защо това се получава така? Защо? Защо той мисли така за българския народ? Защото той е, как казва Смирненски в приказка за стълбата, принцът аз и боговете ми са братя. Той е по майчина линия на краля Слънце потомък. Да, но това е някаква провокация. Той, защо той е провокиран така да кажа? Не знам. Това е много долно. Ами, за съжаление, нашата многострадална, как беше казано, майчица България изтърпяла толкова много паплач, която е стояла на начало на нашата държава, че, както се казва, един народ има такива управници, каквито заслужава. Оф, това е много... Айде да го кажем с думите на Гьоте. Гьоте по друг повод казва, в любовта не могат да те излъжат, излъгал си се сам. Това е нашия народ за сега. Но вие поставихте нещата, колко струват 150 хиляди. Да, разкажете ни тази история. 150 хиляди войници струват една каца злато, маскирана като каца с сирене, от най-хубавото френско някакво сирене, което през накрая на август, също този месец, вижте колко много събития. 1918 година. 1918, говорим едно и също време, тогава, нали, полка 27-ми пехотен Чепински. Тук обаче нещата вървят по друг начин. Фердинанд разбира, че нещата, войната върви към тежък край, към неочакван. Не, че неочакван. Ние сме го знаели това нещо, но последиците не са се знали какви ще бъдат. И той бърза да сключи примирие, така нареченото Солунско примирие. Не края на войната. Това е преди оня договор, който ние ще наречем след това Ньойски. Ньойски. Така. За другите е Версайлски, но за нас е Ньойски. После ще уточним защо е Ньойски. И тук, края на август, може би някъде между 25 август, на пристанището в Солун пристига един много особен товар. Това е една каца, обикновена българска каца, която българина не слага или месо, или сирене, налага зимно време. В рамките на около 1,20 м висока, с един доста сериозен обем, която е била представена като специално за двореца сирене. Фердинанд обичал точно този вид, умирал за това сирене. Така се една. За това нещо, за да бъде доставено от пристанището в Солун до София двореца, се вземат
6 души войници и един капитан, който да ръководи операцията. Специална кола, по-особена, с много по-тежки, нали, колелета, което означава, че тук товара не е никак каса Лек. сиране. Не е лек. Когато после пътуват през време на пътуването, един от тези войници, който след време ще ми разкаже моя хазаин, дядо Христо Мицов Шейнов, се оказва злато. Чисто злато, така наречените Наполеони. Наполеони, френските Наполеони, или тук в България са били известни като петолирки. Пет лири тогава, петолирка или Наполеон. Така е било известно в нашата, тя е просъществувала някъде до към сръбско-българската война, когато френския франк е заменен с българския лев. Кой дава това злато и защо го дава? Френското командване, понеже те вече усещат, че ще ядат дебелия на дойранската позиция, целта е България да приеме капитулацията и да с това ще се избегнат доста жертви сред френските войски. Срещу българските войски на дойранската позиция стоят един английски корпус, 4 гръцки дивизии и 2 френски дивизии. Съотношението 6 към 1. Срещу тях стои само нашата 9-та пехотна плевенска дивизия, която е в състав близо от 9-10 хиляди души. Срещу тях стои 50 хилядна армия от френски, гръцки и английски. За ваше сведение и за сведение на любимите наши зрители, ще споделя, че най-големите жертви там дава английският 11-ти корпус. Тогава отива кариерата на Чърчил по дяволите. Министър на войната, правителството на негово величество, Джордж Пети, той изпада в немилост. Освен в немилост, той изпада в ярост. Оттам вече идва онова, което ни се на... И като сложиме уния далечни 1000 години, т.е. са били до 800 години, се върнем във времето на цар Калоян, където по времето 1204 година, на 16 април, деня, това е Велик ден, той разбива тогавашната Латинска империя и в тая Латинска империя загиват 7000 рицари. Общо целият четвърти кръстоносен поход е бил между 10 и 11 хиляди, но той е било е такава, защото... Той избива 7 хиляди. Той избива 7 хиляди. От тия 7 хиляди, 4 хиляди са англичани и шотландци. Е, как искате вие, господин, уважаеми господин Тончев, те да ни уважават? Така че, когато задават нашите хора въпроса, ама кой е виновен за това, че отношението. И затова ние никога няма да видим Шенген, няма да видим Европейски съюз, като хората или ако ни вкарат там, те ще ни вкарат, за да ни натрият носа. Така както 918 година в предградието Ньой ни закараха там. Защото той град Дюньюи беше един от тези, на които нашият велик цар Калоян беше смалил с една глава. Е, това е. Това е истината за Ньойския договор. С договорът от Ньюи, по-правилно. От Ньюи, те е правилно, и до Ньюи, но не при нас. Значи за нас е Ньойски договор, за тях е Версайски договор. Версайския договор за Германия, за Унгария, да, за Австрия и така нататък. Там всичките подписват във Версай. Но специално за нас, както след години, ако знаете с Германия, къде подписва капитулацията Германия? На Компиенската гара. На Компиен. Вагона стои там. Когато Хитлер 41-ва година превзема Франция, на същата гара, на същата коловоз, на същия вагон, със същите писалки, французите подписваха своята капитулация пред Германия. Това нещо да ви говори? Ето, как човек трябва, как си, как казва Хегел, историята учи, че човечеството не се учи от историята. Така, стана въпрос за 150, цената на тия 150 хиляди български. Така, кацата с злато тръгва в посока София. Какво общо, да? Три чифта воловят. Два чифта теглят, едните са резерви и се сменят постоянно воловете, нали? Спират, сменят се на определени станции, защото това е тежко. А вие сте познавали един от тези хора? Дядо Христо ми беше, аз бях на квартира в това. Пазили тази... Да, той пази и той отърва...
Да, след като свършват прехода от Солун до София, доставят товара в двореца, те трябва да се върнат в частта си. Обаче той, понеже има невеста, която е млада и бременна с поредното дете, попитал капитана, може ли да отиде да види. И това го спасява. Останалите са пресрещнати уж от разбойници и на път към това загиват. И капитана, и останалите пет жени, вика ги. Тоест няма никакви свидетели. Единствено, дядо Христо, вика, мълчиш и няма го разправяш, това вика, докато не чуеш, че съм умрял. Като чуеш, вика, като съм, разказвай го на когото искаш. Но дядо Христо споделяше с мен, ние ако си говорихме, бехме си станали прекрасни дружки, аз ги слушах много хубаво и други неща, ние сме говорили за Вапцаров и друго. Така че тези Това злато това злато стига в София. да, в София подписано е Солунското примирие. Там една от клаузите гласи следното. Всички български войски, намиращи се на десния бряг на Вардар, от Вардар, оттатък, а това е Каймак Чалан, това е завоя на Черна и така нататък. Едни от най-големите български победи са там също. Боевете, най-славните български победи са там. Не случайно. Там загива и полковник Дрангов. Така. Това всичките с това Солунско примирие им е определила съдбата. Те са в рамките на около 150 български войници и офицери. Там се намира и ония прочут полк с командир полковник Куцаров, Сава Куцаров, който откача полковото знаме от връшката, разпорва кителът си, офицерския си кител и пъха знамето около себе си и зашива отново. И така по този начин напуск, казва брат си, строява полка, много сърцераздирателно се разделя с тях, но той трябва да спаси знамето. Той поема целия риск. Преминава през страшни. Мисля, че някой беше описал тук от историците това него. Той доживява доста късно, 40 коя година умира. Мисля, че получава и генералско звание. Но този човек спасява полковото знаме. Едно от спасените. Другите всичките са по някакъв начин или са изнасяни, за да не попадне в плен. Пленено българско знаме няма. Те това е много жестоко е ядосало французите, че не могат да пленят българско знаме. И затова ние сега се гордеем с този факт. Това е вярно. Тези хора са натоварени на кораби. Тези 150 хиляди Да, войника, на френски кораби. български, които са от Още друга да. страна Вардар. Да, остава, вече войната свършва. 18-та година пробиват на добро поле. Нашите войници, другите тръгват насам. Оние другите остават блокирани. Знаете за владайските събития, владайското въстание и така нататък. Жестоко потушено, избити. Някъде около 800 души войници загиват на Владая, другите са ранени. Немска артилерия е изкарана там. ШЗО-то, самият поет Христо Смирненски участва в тия събития, като фелдфебел школник. И трябва да ви кажа, че тези наши сънародници, 150 хиляди натоварени, биват изпратени, изтоварени в пристанище Марсилия. Една голяма част, повече, 150 хиляди души. да. Те са били много кораби тогава. Натъпкани в трюмове, навсякъде. А да като добитък са ги Какво карали. се случва с тях? Тези хора, повече от които са, нали, отбрани са, които са образованите офицери и така нататък, заминават и започват да работят на континенталната част. Останалите, особено обикновените войници, биват изпратени в Алжир. Тогава той е колония, френска колония. Там има големи мини, такива железни, за железна руда. И та умират. И там умират. Голяма част. Някои изследователи считат, че от около 48-50 хиляди души успяват след време да се върнат. И това е времето, някъде около 30-та година, там, когато се разхлабват, тогава на Рибър Бюс има една комисия, голяма комисия, която той
един човек, който прави изключително много за България. Даже той идва и тук води една комисия за да разследва след 9 юни, 9-юнския преврат, септемврийското потушаване погрома, погромите след 25-та година и така нататък. Той води тая комисия. Така че същата комисия в 28-29-та година посещават и Алжир. Виждат там, че те прекрасно вече овладяли френски език и така нататък. Но вече с силно вложено здраве, голяма част от тях вече не са между живите и така. Тия, които са били по-млади, по-така здравички, са успяли да успеят. Но толкова някъде между тия 150 хиляди успяват по някакъв начин да се завърнат в България. От тях вече почти нищо. Някаква част. Да, голяма част от тях се възстановяват доста една, но голяма част не могат да преживеят. Силно психически изменения имала хора. Тогава започват да те се... знаели ли си, знаят, че го прекъсвам? Че са предадени по този начин? Ами, те са знаели, че отиват в плен, защото за да Какъв е договорът? Спасат, да, да спасат майка България. Те са се принесли в... на така ме обяснено. Вие сте длъжни да изстрадате. Каца. Кацата пристига в двореца и само след един месец, когато цар Фердинанд абдикира в полза на сина си, Борис III, кацата е първото нещо, което той качва на влак. Цял влак ешалон, влаков ешалон с 6 вагона заминава неговото имущество с там неговите приближени, с Бурболан, тия негови майор дом и така нататък, дворцовата прислуга, 7-8 човека, за град Кобург, където се установява в Кобург. След време тези жълтици, уважаеми господин Тончев, той ще стане голям благодетел на областта. Те ще го направят почетен гражданин на Кобург. Той с големи почести се приема. Една част от училищата е помогнал да се построи една от най-големите сгради на училището. Даже искал там университет да се... Но понеже не е съответствал на изискванията по тогавашните германски закони за... пък и тогава вече Райха, Втория Райх е отишъл в историята. Създадена е Ваймарската република. Времената се променят. Но нашият монарх, бивш, с тези жълтици, благоденства там, раздава на местните велможи да си осигури добро присъствие, добро. След това, дори когато идва Хитлер на власт, той е почетен човек там, не закачат, новата власт не го закача, той се представя добре и надживява сина си и умира през 1948 година. Това е. Каква е ролята на Радославов в цялата тази... Васил Радославов, доктор Васил Радославов, доктор по право, е три пъти, мисля, че министър на... министър-председател на... Той е също злополучната фигура българска, която довършва предателството, което прави Фердинанд. Тук трябва да ви кажа, че една от неговите най-зловещи неща, това е така наречената Деклозиерова афера. Допускане, на която той се обогатява неимоверно много. Допуска един шарлатанин, както сега модерно да се говори тази дума шарлатан, французин, който е изпратен тук да изкупи цялата българска реколта богато през 1915 година, малко преди България да влезе. Той не беше легионер? Бивш легионер някакъв? Не, не, се бъркам. Това е по-късно. Легионите са другата война. Тук този деклузиер, един търговец, който се обикалял там около висшия там ешалон на властта във Франция, той бива изпратен. Понеже нашите 15-та година е била много благодатна като от страна на урожайна, българското село е пълно с жито. Той идва и започва да изкупува на много силна цена. Българина, като види много пари, давай, продавай, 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 изкупува, товари на корабите във Варна и заминават корабите от нас. Те може и да не им трябва, но важното е, че ние, когато започваме есента, войната на 5 октомври, няма... нямаме
Жито! Ние нямаме да посеем жито! Изпадаме в тъ. И тогава възниква така наречената деклузиерова афера. Български министри, платени това. В дъното на тия Радославовиското правителство стоят тези министри, които така са се офайдосали, защото те, за да се разреши тая икономическа, нали, афера, и купуване, търговия, това са обикаляне на селата, организиране, транспорт, подвоз към гари, под това, всичкото това. Това малко ви прилича на ония герой Пурко, там където сънуваше кокошките, както, нали, продаваше яйцата и казва, наред народа, на спокойно, вика, има яйца за всички и така нататък. Е това нещо, българина, почва и продава без да мисли. И когато идва да се прави мобилизацията на фронта, няма. Няма. И тогава вече съд, обаче те пада, има опасност да падне правителството на Радославов. Успява леко, намесва се Фердинанд. Той знае, че там част, големята парса, то нещо прилича сега на сегашната ситуация. Горе-долу, комисионната отива за двореца. Задължително, за да имаш, да нямаш проблеми с двореца, задължително се отбива такса спокойствие, сега му викат. Тогава е така. И другото, което е, тогава има още една афера, която е намесен и бившият министър, а преди това е началник на генералния щаб, по времето на сръбско-българската война, прочутият Рачо Петров. Генерал Рачо Петров, министър, заедно с такива други министри от правителството, как се е намесил тогава и младия княз Кирил, това е 16, той е бил на 17 години, но са го включили и него, като име да ползват, правят една сделка за купуване на стари германски оръдия. Стари. От онова време. С, нали, ниско, те вече новите са високоскорострелни и така нататък. Това са, няма за тях боеприпаси, снабдяване лошо. В резултат на което нашата артилерия почти е равна на нула по време на войната. Ние почти нашата пехота, добре, че имаме славна пехота, която печели боевете. Артилерийска подготовка или артилерийска поддръжка не са познати за нас тогава. По-късно идват вече неща. Вече 11-та армия идва по време на войната, начало с фелдмаршал Август фон Макензен, който поема командването на обединените всички усилия. Там някакви все пак ред има в подготовката и провеждането на нашите, операциите на нашата войска. Но ми разрешете тук да се върнем малко назад за предателството на Фердинанд. Да, да. За Чаталджа. Чаталджа, да. И с това ще приключим. Да ви кажа, това е едно чудо. Нашите войски от началото на войната изведнъж за 3 седмици провеждат две операции на Трета армия, под командването на генерал Радко Димитриев. Това е Лозенградската и Люлебургаската настъпателни операции. Нашите минават като на парад. Почти, особено Лозенградската. За два дена е приключена. На третия огромни турски части се предават. Между другото, ние тогава сме имали късмет, защото ние заварваме Турция малко в един такъв момент, когато тя е преживяла младотурския преврат. Още не уране такива безпринципни назначения на команден състав. Намесата на младотурците е нанесла много сериозни щети на Османската империя, но все още султана е начело. Фигура е, обрали само маса от неговите пълномощия, като главнокомандваш, но все таки ние заварваме турската армия под бели гащи. Там Радко Димитриев лети. Генерал Стилиан Ковачев, командваш първа армия, който след време неговата дъщеря Дими, ще бъде голямата любов на тогавашния военен аташе Кемал Ататюрк. Стилиан Ковачев с първа армия, трета армия. Тогава за първи път в историята се създава така нареченото стратегическо обединение. Фронт, сега, което след време Втората световна, две армии правят фронт, нали, трета. Първа, трета и четвърта. Другите, втора е срещу Одрин, запъва и така нататък. Нашите се появяват на Чаталджа. Чаталджа, това са височините на... Изведнъж нашите не очакват такава победа. Но, какво се случва? Телеграфират на
върховния главнокомандващ, квартирата се намира в Стара Загора, където по това време е цар Фердинанд и помощник главнокомандващия генерал Михаил Савов. Когато той му вика, генерале, поемете, вика, аз нищо не разбирам от военни действия, поемете командването. Идва генерал Савов и ми казва, Ваше Величество, нашите войски са пред Цариград. Как така пред Цариград? Да? Гледат минаретата на Цариград и да, какво да правиме? Да се спрат. Аз не съм готов. Нямам подходящите мундири, подходящите коне. И забележете, заповядва да се спре настъплението, нашите се окупават там. Когато само още един напън и ние Цариград пада. Обаче нашия не. Ние трябва да угодиме на Негово Величество. А Негово Величество не е готов. Той отдавна живее с мисълта, че влезе и ще възстанови Римската империя. Той като император на бял кон, с бели кители, бял кител и пурпурната мантия на византийския император, на ромейския император, той ще приеме парада в Константинопол и ще възстанови величието на Рим. Е такива болници. Какво се случва с нашата войска? Разни тогава доставчици на различни тогава храна. Къде плъзва холерата? Холерата до тогава нашата армия има някъде около 10 до 11 хиляди загинали по всичките тия операции, за които изброих. Лозенградска, Люлебургас, после Булаирски, така нататък. Те по-късно са Булаирските боеве, но там има една първа Галиполи да отидат. Генерал, а този полковник Серафимов по Родопите също. И тук става вече големото предателство на Фердинанд. 70 хиляди български войници умират в окопите на Чаталджа. 70 хиляди. 10 хиляди даваме по бойните полета. 70 хиляди измират от холера заради приумиците на Негово Величество Фердинанд I, цар на българите. Ето, това е положението. Плюс 150 хиляди. Плюс 150 после горе. Да? И какво да кажем? Че българският народ е крал. Която трябва да бъде доена. До. До спукване. До припадък. Изтощение. До изтощение. Думата е изтощение. Дали е така наистина днес? И това е. Аз преди малко споделих с един наш приятел думите на героя от Хъшове, македонски. Нали? Една знаменита творба на патриарха Вазов. Когато македонски там в кръчмата на Странджата, вижда как хъшовете се карат и преминават да се бият. И се бие. Той не може да понесе тая приказка. Той вижда едни революционери, нали, които ще се бият по Балкана с турците, а те там се размахат юмруци и разрешават разни спорове. Вече се разбира след едно сериозно почерп. И какво казва той? Ех, бедни ми македонски, за себе си говори. Защо не загинати при Градетин? Градетин, това е една височина край Белград, когато легията, нали, участва там в боевете. Той не може да понесе тая скръб, която на нашите хора. Ето това е. Ние не можем. Сега, ако ги кажем, аз искам тук нещо друго да. Нека да приключим с нещо положително, много ви моля. Знаете ли, айде преди положителното, само едно отрицание. Добре, добре. Ако българският народ узнае какво е истинското предателство след 10 ноември до сега по отношение на българския войник, храбрия българ, униженията, да не искам да казвам, не знам какви ще бъдат последиците. Там, това, което ви разказах до сега за Чаталджа, за Булаир, Одрин, Дойра, ще ни бъде съвсем, съвсем приятна. Може. Защото ние се оказа, че освен строители на съвременна България, имаме не по-малко грабители.
разрушители И на съвремието. разрушители на съвремето. Така че тази легенда древногръцка за Сизиф, който тика камъка, наказан от боговете, нали? Тика камъка догоре до върха, тя пак се връща, той пак го тика. Се оказва, че е бил българин, този Сизиф. Господин полковник, благодаря ви много за участието и за споделеното. Аз също ви благодаря.